днешното видео ще зачекна подробности относно последния трейлър, който качих на Ивани и Мануела. Какви подходи съм използвал, къде съм вкарал изкуствен интелект. Ще видите 2-3 момента от снимачния процес по време на сватбения ден. И тя погледни към мене. Както и някакви моменти от самата цветова обработка на цялостния трейлър. Преди това нека започне с началото на видеото. Доста от наблюдателите забелязаха, че първите кадри са с някаква тропическа растителност, някакво екзотично място, а последващите, които са от дрона, е видимо, че няма такава растителност и изобщо не е това място, което показвам в началото. Да, това се получава така, защото идеята на клипа е, че кума и младоженеца си говорят на това екзотично място преди сватбата. И си мечтаят как ще бъде, как се представят сватбата, как се представя младоженеца сватбата. Тоест, идеята е, че първите кадри, въвеждащите са, докато те са на някаква екзотична дестинация и си мечтаят, просто си разговарят. А вече последващите кадри са, докато той говори, един вид вече как е в неговата глава мястото, което те ще се оженят. И съответно вече, където се вижда, че ги няма палмите и тези растения, са реално от неговите мисли, където той си представя как ще бъде сватбата и мястото, на което си го представя. Тоест, това са две различни места. Но тъй като сватбен един е на едно място, се наложи да го променя доколкото е възможно да изглежда като някакво друго място. През следващия кадър, за който съм ползвал отново изкуствен интелект, показваме една гледка с някаква растителност, която е много статична. За това съм опитал по някакъв начин да анимирам тези растенца, още ги подухва някакъв вятър, за да внесем повече реализъм в цялата картинка. Така в този кадър пък предизвикателството беше това, че самата завеса се движи и другото, което е изградено нагоре, реално е статично и не се движи. Другия проблем беше тази мебел тук, която скрива завесата и дори да я премахна, ще стане проблем после при дърпването на завесата, тъй като там няма никаква информация. Няма как да изградя завесата, да се движи, анимира толкова реалистично, затова се наложи да го променя как се да не изглежда като мебел, като нещо пак като подобно на мебел, но изглежда малко по-добре, да не дразни толкова както е в оригинал. В този кадър отново съм опитал да анимирам по някакъв начин листенцата на дърветата, за да имитират подухване от вятър. Общо взето изграждането на всеки един кадър отнема супер много време, но така за всеки един трейлър трябва да се отделя много време, за да стане наистина прецизно и изпипълно. В крайна сметка всяка секунда да минава и заминава за един миг, но това е положението. Няма как. Сега е момента да ви информирам, че може да влезете в групата за видеомонтажисти и оператори, изобщо за видеографи като цяло, в която ще се опитвам да отговарям на някакви запитвания, ако има, ще показвам различни методи, обработки, ще гледам да отговарям на въпроси, свързани с DaVinci, стига да ги знам.